целодневна програма за честване на Международния ден на йога. Знае, че много българи осъзнават ползата от йога и практикуват йога редовно. В Софийските общини има много центрове по йога, котиране на това древно учение за здраве и хармония на човека с природата. При Йогведа ще изнесат лекции по различни теми, свързани с здравето. Тази инициатива ще даде възможност на хората да се запознаят по-добре с тези две древни индийски традиции. В програмата са включени и туристически и културни презентации, които представят на софиянци днешна Индия и богатото и културно наследство. Надявам се, че често... Почнала поредицата. Първото момче извика вода, знам, слона е тръба. То се е докоснало само до хобота и за него слона е хобота. Другото веднага казало, не, не, той греши, слона са стълбове, защото той хвана краката на слона и за него това е слона. Третото извикало и двамата грешите. Обработката на тия метални продукти, като, пак казвам, точно определен брой, за да се поддържа конкретна температура, ни повече, ни по-малко. И сега фирмите, които правят такива продукти в Индия, те не смеят да излезат от протоколите е толкова. Сега ще направим другата половинка от рунда с левият крак назад. Това е първата поза. Втора, вдишване, ръцете се издигат. Трета, издишване, ръцете до стъпалата. Вдишване, левият назад. Издишване, десният до мен.